политическата система. Добре, идиоти създават идиоти. Докажи се, бе, докажи се по мярка. На кой? На тебе ли се доказва? Не на мене, на света, бе, да те видя по телевизията. Какво да се доказвам на света, бе, брат ми? Какво ще се доказвам на света, бе? Ти знаеш какво означава свят, бе, Артик? Не знам. Няма и да разбереш. Ще живееш в Кърджали, брато, и ще мълчиш там и ще работиш. Ти къде живееш? В Бозо Ардино. Живея, защото родителите са ми там. Аз си уважавам родителите, не съм като дангалацата. Добре, щом ги уважаваш. 10 години иде в Америка и се прави на велик. Не се прибира и после връща се. Кой съм аз? Къв си ти, бе? Мъжко! Къде си бил? Кой познаваш ти, бе? Добре, уважаваш. Какво си работил? Къде си учил? 10 години, що не направи 5-10 милиона тук да хората за... Ти откъде знаеш аз колко пари имаме? Ти никога няма да разбереш аз колко пари имаме, Артик. Аз знам, бе, нула. Нищо не знаеш, ти си мислиш само, че знаеш, разбираш? Нула, багаж. Защото на теб ти е плитък мозъка, ти не разбираш. Нула, багаж. Не разбираш нищо, бе, човек. Дай на вашите хората да си живеят пенсията, прати ги някъде на почивка. Амсолак, що имаш много пари. Не им трябва почивка за сега, като му дойде времето, ще им дойде почивката. Те от хората, дето много почиват, нали знаеш какво става? Лешове.